Здравейте, скъпи зрители на телевизия Родина. За мен е удоволствие да участвам в предаванията на телевизия Родина, тъй като тя е един съхранител на нашето автентично, нашия автентичен фолклор, на нашите обичаи, на нашите песни, хора и танци, тъй като само чрез танците и песните ние може да знаеме за своя произход и ние трябва да го съхраниме за бъдните поколения, тъй като нещата стоят в съвременния свят много далече от някои исторически истини. Фолклора е единственото нещо, което съхранява автентичността на една нация. В един футболен отбор може да играят хора от цялото земно кълбо, с различен цвят на кожата, с различни езикови бариери и така нататък. Те вършат едно и също. Играят кой по-добре, кой по-зле, но не се отличават по нищо. Докато на един фолклорен фестивал, като излезе един ансамбъл от някоя държава, ние по песните и по танците го познаваме какви са. Тези са от Сърбия, онези са от Турция, другите от Гърция, от Румъния и така нататък. Така че ние трябва да запазиме по някакъв начин нашия автентичен фолклор, тъй като това е едно от най-ценните богатства, които притежаваме. Аз съм роден в едно балканско миньорско село, планинско, село Габра, мина Чокурово. Известно е като с мината, производство на въглища, лигнитни, дървени въглища. Селото съществува от към 350-400 години. На времето от тук са прекарвали затворници от целия Балкански полуостров и са ги карали на заточение в Диарбекир. Тук са минавали през нашия район и бея, който отговарял за района, е взимал затворници и ги е карал тук в нашето село да копаят въглища. Чокур на турски значи дупка. И са му викали дупката. И така той по този начин е заселял селото и селото има хора от целия Балкански полуостров. Тогава е било империя. И имаме тук фамилии Шуманови, имаме фамилии сръбски, имаме фамилии македонски. Тези затворници, които са си лежавали присъдите, той им е казал на някои от тях, ако искат да се върнат, да си доведат семействата и тук да работят в мината. От тях доста хора се връщат, заселват се, той им дава да обработват земите, животни започват да гледат и така се заселва селото. Така доста разнообразен фолклор имаме, след като те след това вече са се обвързали и са започвали да си създават техни си традиции. Тези традиции се спазват и до днес, което е радостно. Изменени са с времето, песните и така нататък, хората. Тук са доста разнообразни, защото, както вече ви казах, и хората са от различни краища на Балканския полуостров. Нашите хора тук са се интересували доста от фолклор, тъй като е имало хора, които са донасали, пренасали хора и песни. И мога да дам пример с една песен, която е доста известна. Оро се вие край манастирот. Тази песен в нашето село се пее от около 120-30 години. Нали, на моя дядо, баща му я е пял. От некъде е пренесена. Далече съм да казвам, че тя е песен от нашето село. Хората са пяли, защото са били от различни краища на империята, на Османската империя. И затова са били доста музикални. Сега има интернет, можеш да
да заснемеш на минутата как играят в Австралия, в Германия, където пожелаеш. А тогава са ги пренасяли песните, защото са били доста музикални, доста са пяли, играли и така нататък.